Какво е вярата? Как описваме нещо, което не можем да докоснем физически и чисто и просто е умствено състояние, което е карало милиони хора да се избиват, защото са вярвали в едно определено нещо, но по малко по-различен начин. Тази емоция е такъв голям катализатор на сила, че през средновековието е донесла на църквата най-голямата власт, която те някога са имали. Това ни навежда на мисълта, че вярата е една от най-силните емоции, които съществуват в нашия познат свят. Замислете се. Християнството, исляма, будизма, всички тези религии говорят за едно и също нещо, но по малко по-различен начин. Те проповядват, че има Бог, който е създал света и той е добродетелят и защитника на човека. Но огледално на него съществува друга сила, която е злонамерена и е отговорна за всичко лошо, което ни се случва през нашия живот. Замислете се над това. Дори и да не сте силно религиозни и вярващи в каквито да било неща свързани с Бог. Последният път, когато ви се случи нещо много лошо, примерно ваш близък човек е бил болен или нещо подобно, вие помолихте ли се? Дори и да е било на ум, за това той да бъде добре. Казахте ли на останалите хора, които са били страшно притеснени и ги е било страх, че той няма да се оправи? Че вие вярвате, че той ще се оправи и те трябва да вярват също. Но в същия момент наистина сте го вярвали. Това нещо не е било просто за да ги успокоите. Ако е така, значи сте усетили, че подсъзнателно, когато нещата започнат да се влошават, ние опираме до вярата и до молитвата и се опитваме чрез нейната сила да излезем от неприятностите, с които сме се сблъскали. Молитвата е универсалният начин, по който ние се свързваме с Бог и искаме той да ни помогне, няма значение коя религия изповядваме. Но как всъщност действа молитвата? Вие се молите на Бог и казвате от какво имате нужда. И ако канализирате достатъчно силна вяра, умът ви е чист и няма отрицателни емоции в него, съобщението ви достига до Всевишната сила и тя ви дава това, което сте си пожелали, посредством различни начини и времето. Then under these terms I surrender Jerusalem. What is Jerusalem worth? Nothing. Everything. Звучи много лесно, нали? Тогава защо не действа, когато го прави? Има една много голяма уловка и основна грешка в подхода ви към молитва. Помислете на въпроса, който ще ви задам. Кога се молите? Давам ви 5 секунди. Ако сте като хората, които се носят по течението и отговорът ви е: когато нещо много лошо ми се случи и нямам друг изход от ситуацията. Вие сте като 98% от хората, гледащи това видео, и това е единият ви проблем. Простото обяснение е, че когато умът ви е изпълнен с страх или отрицателни емоции, емоцията вяра просто губи своята сила. Тя не може да съществува, докато в ума ви има негативни мисли и емоции. И това клипа ще се раздели на 3 етапа, в които ще разкажа моята история, как аз преминавам от невярващ към вярващ. Аз също като вас бях много скептичен и недоверчив към това цялото нещо с вярването. Аз повече вярвах в рационализмът, който Рене Декарт и Барух Спиноза проповядват, за това, че ако нещо не можеш да го пипнеш или да го обясниш по научен начин, следователно то не съществува. Докато в моят живот не се сблъсках с случки, които ме накараха да се замисля, че може би има нещо там. Цялата моя трансформация започна преди около година и половина, когато баща ми почина. Той беше в болница за 3 месеца, през които единствено можех да го чуя по телефона, а в един момент, когато нещата се усложниха и той влезна за операция, оттам вече ми остана само вярата, че той ще се оправи. Имах огромни количества от тази вяра и бях напълно сигурен, че той ще се оправи. Докато един ден чичо ми не ми звънна по телефона и ми каза следното нещо: Тинко, ела по най-бързия възможен начин вкъщи. Още на отиване към входната врата усетих, че има много негативна енергия, но повече връщане назад нямаше. И след много кратка пауза той ми каза следното: баща ти е починал днес. Толкова невярващ бях, че дори не можех да вникна какво той ми казва всъщност. Аз си мислех, че това е някакъв сън и много скоро ще се събудя от него. До момента, в който видях баща ми в ковчега. В този момент цялата ми вяра беше унищожена на парченца. Нямам много спомени от тогава. Само знам, че имах чувството, че времето беше спряло. И мъката ме застигна веднага след погребението. Това е най-критичният и травматизиращ момент в моя живот. Сблъсках се с толкова много негативна емоция и тъгуващи хора,
които трябваше да поддържам. Ако не го правех и ако не бях достатъчно силен, щяха просто да рухнат и да се разпаднат на парченца, както моята вяра. Скоро след това, реалността ме застигна с 200. Реалността беше такава, че за първ път в живота ми нямах абсолютно никаква идея какво да правя от тук нататък. Малко преди случилото се бях напуснал работа с идеята да преследвам мечтата си. Върнах се на работа и започна да чакам болката да отмине, но тогава не знаех, че това никога няма да се случи. След определено време в ума ми започнаха да изплуват мисли, които ме подтикват да продължа в преследването на мечтата си да стана създател на съдържание. Но реших да не им обръщам голямо внимание, защото моментът просто не беше подходящ. Очакванията ми бяха, че тези мисли просто ще избледнеят с времето. Тези мисли не само, че не избледняха, напротив, започнаха да стават все повече и по-натрапчиви. Имах моменти, в които вечерта не можех да заспя, защото просто в ума ми нахлуваха идеи за видеоклипове и начинът, по който да ги правя. След около един месец започнах лека по лека да вярвам, че може би това е пътят, по който трябва да поема и може би е добра идея скоро да съставя план как да процедирам относно студиото. Наполеон Хил описва горе-долу същата случка в неговия живот. Мога просто да кажа, цитирам него: другото ми аз се беше пробудило. Един ден, когато се събудих, ми дойде много ясно дефинирана идея за това какво точно исках да направя, просто наподобяваше на вид заповед. Заповедта гласеше да започна създаването на моето студио в най-близкото бъдеще и да спра да отлагам това, което бях започнал. Линкът към видеото, ако искате да се позаинтересувате, е тук горе. Когато пристъпих към това да осъществя идеята и създадох план за това как да довърша студиото стъпка по стъпка, започнах работа по него без да отговарям на каквито и да било въпроси от хората около мен. Просто действах по инстинкт и в резултат на това успях да докарам офиса до полузавършен вид поради липса на ресурси. Not enough minerals. И започнах да записвам видеята в него. В резултат на това излезнаха 2-3 клипа, които бяха далеч от това, което исках, защото просто нямах никаква представа как да създавам подобно нещо. Но имах дълбоко в себе си една непоколебима вяра, че ще успея в моето начинание. Малко след това работата започна да се наслагва и мотивацията и вярата започнаха да изгарят, защото със всяко следващо видео осъзнавах, че просто уменията ми на този етап не са достатъчно, за да правя такова нещо. Едно от временните им поражения беше на лице, но още не го осъзнах. Въпреки това продължих да качвам, докато в един момент не реших да се откажа, защото просто не ставам за това нещо. Осъзнах, че единственият начин да преследвам тази мечта е да запретна ръкави и да започна да чета книги и да уча умения, свързани с това, което искам да правя, докато не съм достатъчно сигурен в себе си, че мога да започна от начало. 7 месеца по-късно. Стотиците часове прекарани в учение и консумиране на информация от различни източници бяха към своят край. Бях успял да синтезирам най-важното от цялото си обучение под ключ в моят ум и бях готов да започна със създаването на плана за моят грандиозен проект. Един прост мисловен импулс беше израснал в идея, хранена от пламенно желание за 7 месеца и вече бях готов да действам. Малко след това един мой приятел реши, че иска да ми помогне в моето начинание. Видеото, което създадох, беше успешно, въпреки че аз не бях удовлетворен от моето представяне и имах чувството, че все още не ставам. Скоро след това осъзнах, че наистина искам да работя точно това до края на живота си и единственият начин, по който мога да стана по-добър, е посредством практика. Вече единственото липсващо звено беше идея за нова дестинация и съставянето на план за това как да постигнем желано. Една седмица по-късно, като работех в заведението, ме посети един човек. Разказах му за грандиозна си план и вместо като всички останали да ми каже, че си поставям невъзможни цели и всичко това няма никакъв смисъл, той ми каза точно това, което исках да чуя. Каза ми Кръстова гора, тъй като била много атрактивна дестинация. В този момент не знаех, че такова място съществува в България. Прекарах една седмица в проучване на това място и легендите за него. И тогава научих, че това е от многото места в България с повишено ниво на енергия, попито с безгранична вяра през годините. Там според легендите има една малка частица от кръста на Исус Христос. Реших, че това ще е перфектната възможност за това да надградя моите умения и в същия момент да подхраня своята вяра. Планът беше доста прост, но в същия момент изискваше огромна доза решителност и вяра в нас самите, че ще успеем да изпълним тази задача за ограниченото време, с което разполагам.
Част на началото на проекта 4 сутринта, цел обиколка на Кръстова гора, вяра в това, че ще успеем в неизвестно количество. Мотивация почти нула. Страх от неизвестното огромен. Събудих се сам 15 минути преди алармата, излезнах, тръгнах към колата. Докато вървях, усетих същото усещане, което усетих и преди 7 месеца. Времето все едно бе спряло и само аз можех да се движа. Докато се осъзная, вече бях до колата и беше 4 сутринта. Събрахме техниката и тръгнахме към нашето пътешествие. И двамата бяхме шокирани от развитието на ситуацията и от това, че наистина пътуваме натам. 6 часа спряхме за да тествам дрона, тъй като до момента не го бях пилотирал и дори не знаех какво да правя. Още в момента, в който дигнах на 100 метра, усетих как страстта се разпала в мен и за пореден път се уверих, че това е нещото, което искам да правя. На 7 часа бяхме между планинските завои. Гледките, които се откриваха, бяха просто неописуемо красиви и знаех, че просто има нещо магическо, което не можех да осъзная какво точно беше, но знаех, че е там. 8 часа бяхме пристигнали в селото и спряхме, за да си вземем кафе и опътване от жената, при която бяхме отседнали. Скарах камерата, за да снимам малко детайли от селото. Когато пристигнахме в квартирата, първото нещо, което направих, беше веднага да включа батериите на дрона. Малко след това ни казаха, че има режим на тока. От 3 села ни сигнализираха, че седмици наред са на режим на тока. Хората посочиха, че са оставени на тъмно, без да имат алтернативно захранване. Как живеят те при тези обстоятелства? И в момента няма да има ток до обяд. Следователно, нямам как да заредя батериите. Това ни остави с два варианта. Директно тръгваме за Кръстова гора, а другият вариант беше да закусваме нещо в селото и да тръгваме след това нагоре. С идеята да се върнем на обяд, много ме влечеше идеята да тръгнем веднага, но нещо в мен ми подсказваше да избера втората опция. И се доверих на интуицията си, отидохме до павилиона, където взехме кафе сутринта и още като наближихме, една жена излезна от павилиончето и ме пита: момче, ти да не си забравил нещо тук преди 1 час? Аз дори не се замислих и веднага отговорих: не съм, но в този момент, без дори да мисля, казах евентуално фотоапарата, но по мой спомен аз мисля, че го прибрах. И в този момент и изкара фотоапарат и ми го даде в ръцете. Пробиха ме тръп, не знаех какво точно мога да направя, за да й се благодаря за този жест, който тя направи. И както повеляват закона на Мърфи, тя не искаше нищо в замяна. Ако не се бях доверил на интуицията си и бяхме директно тръгнали към Кръстова гора, щяхме да изпитаме едно гадно временно поражение. След това натварихме нещата и тръгнахме с една батерия за Кръстова гора. Пътят от селото, където ние бяхме отседнали, 20 минути по планински завой, които преминаваш с 20 до 30 км в час, ако не искаш да се хвърлиш от пътя и ти е мил живота. И разбира се, хубавите гледки не отсъстват. Стигнахме, колата видях, че жилищната част, където спят монасите, е в ремонт. Имаше страшно много хора от различни краища на България. Тези всичките хора бяха дошли до тук единствено поради вярата си, че ще се заредят с положителна енергия на това място и ще се отпочинат по някакъв начин. Невероятно, нали? Мястото е много красиво, като още в началото те посреща с църквата, която се откроя много ясно от останалата картинка. Запалих свеж за най-близките ми хора и се помолих всеки от тях да бъде жив и здрав и в скоро време да не погребвам абсолютно никой. След това се качихме горе, за да видим кръста, под който има заровена частица от кръста на Исус Христос, според легендата. Параклисите са навсякъде около стълбите по пътите към кръста и са много сладки и са разпределени много добре. След като заснемането приключи, отидохме на обяд в едно крайпътно заведение, където ядох най-хубавата шопска салата, която съм ял някога. Докато ядях, се зачудих защо е толкова вкусна, но малко след това усетих каква е наистина тайната съставка на тази салата. И тя беше любовта към това, което правиш. След като се зареди техниката, и питахме хазяйката дали има шанс да успеем от 3 часа до 7 часа да се върнем от Караджов камък. Тя буквално ни се изсмя и каза, че не е препоръчително, освен ако не искаме да се загубим в гората по тъмно и да се срещнем ненадейно с баба Меца. Другият ми въпрос към нея беше дали има свързваща екопътека между Белинташ и Караджов камък. Тя ми отговори доста тъжно, че вече не се поддържат и там тревата е висока колкото нас. Вечерта преди да заспя, да се замислих, че всичко това, което в момента се случва, е много странно. Четох ожесточено всичко, което можех да намеря за това място и какво символизира, и си го представя по доста по-мистичен начин в моя ум. И очаквах след като го посетя нещо в мен да се промени, но уви, абсолютно нищо не бях усетил и не беше точно това, което очаквах. Не можех да преценя дали легендите за мястото са просто легенди или може би имаше нещо във всичко това тук.
Караджов камък. Екопътеката започва точно след Кръстова гора, като се води лесна за прехождане, ако сте опитни планинари. Шегата е, че за нас не беше първата екопътека в живота. Целият преход е между час и половина до 2 часа, като е пълна с нагорнища и надолнища, изпълнени с камъни по пътя, по който вървите. Има сложена маркировка, която е препоръчително да следите през целия ви преход натам, за да не тръгнете в грешната посока и да се загубите някъде из дивото. Още в началото се натъкнахме на диви коне и единият нещо не хареса моят приятел и се изправи, за да го погледне много лошо. Но моят човек отвърна на погледа му. Мечка, страх мен не страх, ако стане нещо рам. И след това с лек трепет тръгнахме бавно към тях и минахме успешно, без да има излишни битки. Пътя към камъка има отбивка за скалната гъба, около 20 минути преход е до там и не е кой знае какво, но точно до нея има поредната спираща дъхогледка. Внимание, бъдете много внимателни по пътя, защото е една грешна стъпка и може да се озовете по гръб на камъни. След час и половина път и много пъти задаване на въпроса къде е този проклет камък, доста изморени стигнахме до прословутият камък, само за да разберем, че ако искаме да довършим прехода, трябва да съберем нашата силна воля, смелост и вяра и да се качим по изваяните стъпала с помощ на въже, иначе няма как да завършим прехода си напълно. За да видим поредната смързяваща гледка, която ни очаква горе. Качването е доста лесно. Стига да нямате страх от височини и да сте доста упорити в това, което искате да постигнете. Моят приятел имаше доста голям страх, но аз успях да го убедя да се качи с мен. Той ми се довери след малко време и тръгнахме да се катерим по камъка. Качването беше много по-лесно, отколкото си го представях в моя ум. А моят приятел, който беше толкова оплашен, успя да го качи за 12 секунди, което е направо невероятно. Пусна Дона за да направя тест, но в крайна сметка забравих да натисна да записва и направих цялата маневра около камъка на празно и се разочаровах за пореден път от себе си. И малко след това, докато седях горе и се наслаждах на панорамната гледка, в един момент ме сполетя една мисъл. Осъзнах, че няма значение дали съм успял да заснема всичко както точно го искам или както не го искам. Самата идея за вярата и това да я открия тук няма да стане, защото тя се намира дълбоко в мен и единственото нещо, което трябва да направя, за да я намеря, е да я потърся по правилния начин. Без тази силна вяра нямаше дори да се замисля за това пътуване от Хасково до тук и да стигна толкова далеч за толкова кратък период от време. Припомних се много ценен урок от цялото това пътуване. Ако мога да сумирам в едно изречение, целият урок ще да звучи така. Всичко, от което се нуждаете, е на ваше абсолютно разположение. Единственото, което трябва да направите, е да си отворите очите и отключите ума, за да можете да го видите. Когато сте горе и гледате всичко това, което се случва около вас, усещате едно дълбоко спокойствие и ред, който е бил създаден много преди ние даже да сме били родени. Сякаш времето е спряло и не можете да откъснете поглед от планините. Тогава разбирате, че и ние сме абсолютно нищо в сравнение с силата на природата и природните закони. Ние сме просто една малка прашинка от всичко случващо се около нас. И ако не впрегнем тези висши природни закони да работят за нас, няма как да постигнем абсолютно нищо сами. Сега е ваш ред да създадете вашият план, с който да постигнете вашите най-съкровени мечти и цели. Не забравяйте, всичко започва от една мисъл, която е подплатена с пламенно желание. След това идва идея. Когато добавите достатъчно вяра към идеята, съставяте план, който да ви изведе до крайната цел. Бъдете здрави! Мине страх от високо. Той може да покаже с камерата надолу какво се случва, има страх да погледна надолу. Се качих само и само за тръпката и преживяването. Препоръчвам ви го. Страх, не страх, качвайте се. Трябва да се.